Според вас тази креветка, тази скаритка, дали скоро ще има малки? Като гледам как се е отолупчала, предполагам, че скоро ще ги изсипи, деца вика, неща да светвам лампата, защото ще избяга. Да, за мен доста яйца я насъбрала на корема си, а чай да видим, ако светна, дали ще избяга. Да, светнах. Да. Имам още две така отолупчени. Според мене, не знам след колко време, специалистите да кажат, защото аз не съм се занимавал с такива скариди, но предполагам, че в скоро време може би ще има малки. Някъде из аквариума. Как се обръща? Като за фото.